нещо по... Ако си мислиш, че виждам какво снимам. Абсолютно. Много висок са го качили. Я по-ниско, на 5-10 метра. От Капрал Бистрица. Сериозно. Кажи му на 5 метра да го свали, той е неговия самолет. Ако го свали на Вече 5. сгуба тогава покритието. Не бе, той е неговия самолет, не е наш. То му е надолу, между другото, Капрал е по-високо. Не, ако слезе по-ниско от 100 метра, ще го засенчи върхът. Стига. На антената ще ми изгуби. Това е MyTwin, нали? MyTwin Dream. Когато са тук, не летят тук, Да. а сега тук ще ми летят. Те като са тук с Панчарево си чуят там кой да ги снима, няма да кой да им се влади. Или на язовириска да Той сега е на директен сигнал, нали? Не е на мисия. Не е на мисия, не управлява го в момента. Управлява. Веско, кажи му да касне една биричка да му пратим. На Чавдар е по-шарен, не знаете. Верно, че беше шарен неговия. Ти си изключил нашия самолет, нали? Не. Не си ли? Те не го кацне. Той ще тръгне. Ало? Знам. По-ниско може би в момента. Колко? 70? 70 или 60? Колко метра? 70, да. Толкова.